Здравейте, уважаеми зрители на канала Целящ поляризация на кръводоносната трансплантологията, двигателната активност сред хората с увреждания. Казвам се Димитър Михайлов, намирам се в туристическия дом на град Исперих, Димитровец. В днешния ден, събота, 26, ще стартирам на втория си бревет 300 плюс 200. В днешния ден ще направя по-дългата дистанция, 329 км. Контрола няма да има, говоря съпътстващ автомобил, 4 участника ще бъдем, много малко, учудих се за което. Единствено е необходимо на Хотнишки водопад да си направя селфи и съответно да покажа на организатора Димитър Балански, който ме прие вчера вечерта, около 10:30 дойдох, 22:30. Много се надявам този път да няма никакъв технически проблем и да мога благополучно да завърша и двете дистанции. В момента часа е 5:15. Вчера като цяло не ми се спеше, но въпреки това заспах може би около 11:30-12 часа, къде речи, че 4 часа и половина съм спал, 5 няма. Много така бързичко се събудих, докато ми звънне телефона, приготвих велосипеда, тъй като вчера не ми се занимаваше, извадих го от автомобила, сгубих го, чанти, всичко е готово и 6 часа сутринта пред туристическо дружество в Исперих Димитровец стартираме, ние 4-мата. Контролата тук е 20 часа, надявам се да мога, ако всичко мине както трябва да бъде, защото след 15 часа вече 3 след обяд го дават до към 19 да вали дъжд между 30 и 40%. Ако всичко мине както трябва да бъде, около, да кажем в най-добрия случай, 12:30, до към 1:30 сутринта аз трябва да дойда отново тук на старта, туристическо дружество Димитровец в Исперих. Много се надявам всичко, отново казвам, да мине както трябва да бъде. Организаторът ми е дал своя телефонен номер. Ако има нещо, ще му звънна от гледна точка технически проблем при велосипеда или съответно аз нещо не се чувствам добре. Съответно той ще дойде и ще ме прибере където аз се намирам. Много внимавайте на самоводе. Добре. Ако трябва, те са около 500 метра, изтикайте го по тротуара, там между комната, ако е много голям трафика, защото Да. на мен ми беше много неприятно, макар че нямам страх от такова пък. Как на широко ли го искаш? На телеграма на широко? Спасе, Погледи напред. Чакай, Лазаре, че ти отрязах ръката без да искам. Ще дам по-наблизо. Пак са... Ей! Приготвя се човек. Човека се приготвя. Мерси, сега ще окачам веднага. Ти пък се още дъжд не вали, направо просиш дъжда да завали с... Как се казваш? Олег. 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 Тъй. Лазар вече го качи в телеграма. На път сега може да го кача човека, може веднага да го качи. Ще стане. Така. Контролата ви на водопада снимка. Точно така, да. Селфи, нали? Да, ти ми каза вчера. Това. Да. Друга контрола няма. Зато и не ви даваме картоните и тя да ги мислите. Добре. На Попово банички какво? Няма да си качим на телеграмата. Абе, като искате си качете и на Попово, то целият път няма къде да го заобиколите. Това е най-краткия. Няма нужда нали, от такива неща. Преди сме практикували с касовата бележка от баничката да си ги събират и да се покажат най-накрая. Да. Ама откакто и телеграма го има, нали, с снимките и с него може. Да, ясно. Да. Кога си готов, тогава се тръгваме. Тръгваме, да? Да. Аз не съм чакал. Чакай. Бавчо, я кажи бав. Той вече така, да, познава. Той да познава. Вие по като се прибирате,
там около бензиностанциите може да има кучета. Да. Ако видите зор, слизате, сме защото те са цяла гутница там. Да. Слизате И го си го бутвам, ясно. ще се дръпна. Да. Тей, сега да видя как ще плясна. Бал. Вау. Добре, бал ще. Туту. Ти че дойде на кова. Ти че. Добре, айде да Ай, Лазаре, дай, прекрачвай. Айде, готови ли сте? Да. Успех ви за варение. Туту! Айде. Айде, ще чакам. Нещо да ми кажа, трябва да сте. Не, ясно. Добро утро! Излизам от Разград посока Попово. Пред мен на колезди Лазар Владиславов, председател на Българската федерация по колотуризъм. Ето го, знака за Попово, 33 км. Тук наляво по велоалеята, сега надясно. До местност Пчелина. От дясната ми страна е Професионалната гимназия по селско стопанство Ангел Кънчев. Посоката е Попово. 33 км. Велоалеята, посока парк Пчелина. От дясната страна, симетрично на велоалеята, е пътното платно. Излизам от Попово, 73 км, посока Велико Търново. До заветните 230 км има още доста. Зад мен има двама колоездачи. Лазар, предполагаме, дръпнал може би 20 на км преди мен. С него се разделихме след Пчелина вече. По байрите нагоре той е бърз, аз съм бавен и съответно се разделихме. На автогарата в Попово има баничарница, от която си взех една закуска. След малко ще има една отбивка, от която ще напълня вода. И продължавам в посока Велико Търново.
Влязох в старопрестолната столица Велико Търново. Часът е 14. Много се забавих по Байра от Горна Оряховица посока Велико Търново. Той просто много ме измори и поради тази причина се получи това забавяне. От лявата ми страна се пада крепостта Царевец. След малко трябва да съм пред нейния вход. Пътя от село Момин Сбор посока село Хотница. Много разбит път. За първи път карам по толкова разбит път. Не знаех, че просто има такъв път, дете има една дума. Иначе е много хубаво тук. Вятър вее, красиво е, но път е под всякаква критика. Хотнишки водопад. Тук съм 20 минути преди контролата в 16 часа. Село Правда. До финала, ако всичко върви както трябва да бъде, трябва да измина 133 км. Предполагам, че до 2 сутринта ще успея. Ретроспективен анализ на изминалия ден. 26-ти в 6 сутринта стартирахме 4 човека на бревет Исперих, 300 км. Останалите направиха по-къста дистанция от 300. Аз пожелах да направя по-дългата 340 км. Всичко вървеше както трябва да бъде. От гледна точка покрих контролата на Хотнишки водопад преди 16 часа. Обадих се съответно на Димитър Балански да му кажа, че съм пристигнал. След Хотнишки водопад посока село Камен продължих. Фактически по обратния път се връщам вече в село Драганово. На село Камен спуках предна гума. Демонтажа и монтажа на новата ми отне около 30-35 минути. От гледна точка много време загубих да проследя да не бива в гумата, говоря за външната, да има някакво трънче и когато монтирам вътрешната отново да се спука. След село Благоево от Попово посока Разград, село Благоево е там, започна да ме вали доста така обилен дъжд. От следствие на този дъжд като цяло ми става много студено, колкото карах по-силно, толкова ми беше по-студено. Другото, което дъжда директно ми идваше в очите, така насреща ме валеше. Направих малка почивка на местност Пчелина, там има кафе автомат, вендинг с до него вендинг автомат. Малко като стряха, чаках под тая стряха, надявайки се дъжда да спре. Дъжда не спря и от местно Пчелина до Разград отново по Велалията колезих. В Разград изчаках отново под една козирка дъжда да спре, обаче дъжда не спря. Продължих и в първото село след Разград посока Исперих, Ясеновец, спрях на един кафе автомат да си закупя чай. Като цяло вече бях мокър до кости, студено ми беше. А и от Разград посока Исперих има изкачване. И вече загубих малко или много желание да колезя. Спрях аз на кафе автомата да си закупя чай и кафе.
В този период ми се обади организатора на бревета Димитър Балански, питаме как съм, що съм, къде се намирам и дали имам нужда да дойде и да ме прибере. Някакъв технически проблем да не е станал, защото аз като цяло поукъснях. Забелязах, че следствие от намокрянето на дъжда, както казах, колкото колезе по-бързо, толкова ми става и по-студено на самото тяло. А и другото, което не знам колко беше градуса вечерта, но дъха им почна да се вижда така доста. На челника издишвам и го и виждам просто бялата пара. Казах му на Димитър, че съм добре и че ще пристигна. Фактически на Ясеновец бях на 305 км. Оставаха ми около 22-23 км до старт финала тук, туристически дом Димитровец в Исперих. Затворих аз телефона, седнах на пейката и се чудих просто има ли смисъл да продължа. След това върнах обаждане на Митко и му казах, ако има възможност да дойде да ме прибере. Той дойде някъде след около 20 минути, прибра ме и по този начин моя бревет Исперих 340 км завърши на 305 км. Дойдох тук в стаята, ние бяхме 4 човека, както казах от начало, в различни стаи бяхме всички. Сам съм в стаята, преобляках се, легнах, бих казал, че много добре се наспах. От бревета мога да кажа единствено ми остана като неприятен спомен дъжда и не толкова самия дъжд, а по-скоро, че стана студено навънка и ниските температури ми повлияха просто изключително зле, защото на целия бях мокър и ми беше трудно просто да колездя. Още може би след Камен започна леко да ме вали така дъжда, обаче лекичко, като мараня, а вече колкото се отдалечавах от по посока Разград, дъжда се усилваше, както вече споменах, в Благоево буквално проливен дъжд. От бревета съм доволен, постигнах като цяло наполовина, така да се изразя, целта ми да измина 300 км, изминах 300 км, обаче пък не осъществих първоначалния замисъл за деня, а именно да измина по-дългата дистанция. Бревета мина по много така хубав маршрут, на Хотнишки водопад направих може би около плюс-минус 40-50 минути почивка, тя ми беше най-дългата. Говоря като колездачен на преход. Вече форс-мажорни бяха обстоятелства, че в местността Пчелина и в Разград чаках просто дъжда да спре, но той не спря. Под 16 часа съм изминал тези 305 км. Забравих на Ясеновец да си спра часовника и го спрях на тук на Димитровец. По Страва съм изминал 317, но държа да кажа, че това не е истина, поради моя грешка. Реално изминатото разстояние, това е 305 км. По така стеклите се обстоятелства реших, то вече се и видя, че аз измръзнах, няма да мога да стартирам на днешния бревет Исперих 200. В сряда най-вероятно ще дойде на 30, мисля, че се пада, да мога да завърша този бревет. Говорих с организатора Митко Балански, каза, че няма никакъв проблем. Участието в такъв тип бревети е доста ефтино, поради причината, че съм картикиран към Одесус, колездачен клуб Одесус Варна. Бревета ми струва 12 лева, а нощувките са по 15 лева. Намаление имат колездачите, иначе стандартната е 25 лева. Много добро отношение държа да подчертая на Димитър Балански. Сутринта, говоря за изминалия ден, имаше макарони, отделно баница, кафе направи господина и постоянно имах връзка с него.
На изминалия бревет нямаше съпътстващ ни автомобил, защото отново казвам 4 човека, то ли си изтрува. Условието беше единствено, то не като условие, по-скоро като препоръка, ако има някакъв технически проблем, директно звъним на Митко, казваме му къде се намираме и той идва с колата си, взема съответния участник и го превозва тук до туристическа спалня Димитровец.